Монтана и Локомотив София си поделиха по една точка пред 2000 зрители на стадион Огоста. Срещата бе много оспорвана с положение и пред двете врати. В 7-та минута Борис Кондев можеше да открие резултата, но стреля покрай вратата. Последваха две опасности в наказателното поле на гостите. В 13-та минута Луис Едуардо центрира отдясно и Воденичаров скочи над всички, но ударът му с глава бе право в ръцете на вратаря Валентин Галев. Отново Воденичаров стреля с глава в аут. Столичните железничари откриха резултата в 26-та минута. Тогава Васил Велев намери с далечен пас Кондев, който останал сам срещу вратаря, успя да реализира гол за своя отбор. Второто полувреме започна с натиск на домакините. В 53-та минута Мирослав Антонов възстанови равенството. Той бе изведен в наказателното поле от капитана Гаджев и майсторски преодоля вратаря. Монтанчани продължиха да атакуват и в 77-та минута Александър Бранеков в опит да изчисти топката я насочи в напречната града. До край двата отбора пропуснаха още голови положения.